Здравейте хора, аз съм АРБГ и това е опачък. И това е Майнкрафт. Какво? То не отдавна е имало клипове ли? Има един проблем в училището. Както знаете, сега не мога да камера. Сега започнаха училището. 20 септември почна училището и клиповете може да са един на месец, 2-3 на месец. Така че съжалявам. Може клиповете ми да не качвам чак толкова много, защо не като лято през няколко дни училище започна. И да. Това е проблема. Другия проблем е, че съм зает с учене, с много работи. Така, но да оставим тази тема в училище и да гледаме играта си. Опа, чакай, пишу. Как ще успея ли или няма да успея да убия поне един човек? Какво стана отново, бе? Бъгна. Мразя когато бъги. Мразя бъговете! Къде да служа това нещо? Не мога да знам. Не знам къде да го служа. Много нерви. Уи, капи! Фака бич. Къде да те сложа? Ще знам. Ким съм с човек, който е гол. Не, така мисля, че ако се съжда с човек, който е гол. Ким. С него. Чакай, аз забравих, че съм във видео. Да продължаваме играта. Намерих друго приложение, което има сървъри. То не е около .io или както му викате вие. Не знам, аз му викам .io. Стига бе, това нещо не мога да разбера къде да го сложа. Майнкрафт. Да, както виждате, тук съм сложил една снимка. Къде намерих тази снимка? Как стана? Да, и чаленджи вече мога да правя. Ако съм зачува. Да, намерих приложението, имало камера. Кой има биве? Майка ти да иба. Ти мръсен лопенздур такъв. Мръсно нищо такова. Мръсно нищо такова. Тъпо, гадно, ниче. Колко мразям нещата в Майнкрафт. Знаете. Идва зад мен, ще ма би. Ти кой си, бе? Кой ще би хакер БГ, бе? What? Това нещо не се сваля. Така. Края на играта. Ако намеря ризница, ще е хубаво. Желязна да бъде. Не голда. Или нещо по-ниско от голд. Кое е по-ниско от голд? Камък. Не камък. Кой брой няма. По-ниско от голд. Кожа. Я кожа. Я голдена. Но се моля да е желязно. Да е желязно по-точно. По-точно. Може да кача още един клип днеска. Ако някой мисля, че съм спрял да снимам, не съм спрял да снимам.
Има училище. Има училище и затова понякога не снима. Някой мисля, че съм спрял да снимам само. Иде да го решите. Съм спрял да снимам. Така нататък. Еми, това е. В тази дупка са много хора, бе. Еде умря. Има ли редница? Не. На Хакер БГ ще ми запад нещо. Кога? Никога. Ако някой тапанар понякога оставя диамантите от бързина. Тук има желязо. Супер. Не е бъган сървъра. Сървър е хубав, няма бъг в него. Така става понякога в всеки сървър е ставал така да спира. Така да спира. Така да бъги бронята да сама. Извинете, но такива са сървърите, ако не направим, така са го направили. Скука, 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 дай ми от букурка. Скука, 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 дай ми от букурка. Аре бе, скука ще се бие. Аз си ходя, хората да се бият. Няма никакви проблеми. Си ходя, не. След 3 минути. Там джампинга. Стои точно джампинга и не мога. Сега стоиш точно до хекса. Колко ме дразни. Това дето е Майнкрафт. Ей там въгълчето. Вчера дето са снимат много ме дразни. Другия път ще си го махна. Може и да не си го махна. Ще намеря къде да го сложа, ще търся къде да се пасне. Средата не става. Защо на средата не става? Хайде скочи. Що аз имам желязна броня? Имам една кора желязна брадва. Ти сигурно не мисля, че съм за здраве, брада. Ще ме убиеш. Обърнах се. Абе, кой ме би, бе? Сърцето ми пада. Абе, кой ме би? Свърши. Кой ще биш ти, бе? Няма диаманти. Няма. Няма да си направя диамантен меч. Няма. Не съжалявай, вай. Опа, някой в дупката. Какво правиш? Бе, мой, какво правиш? Що скачаш докато е тъпанар? Давай. Не се съжалявай. Давай. Не се съжалявай. Давай. Не се обяснявай. Давай. Не да съжалявай. Давай. Но аз забия тая игра. Давай. What? Скъби, значи! Първи път го виждам. Влизам. Не, бъгнах. Така, 3, 2. Преби го той. Преби го, мой. Ела.
ела да табутна на батко ти гарнето. Нима би ти ме бица, бе. На батка ти матерна. Я забих. Опа! Какво имаме тук? Бебета! Кой ме е сложил тук, бе? Аре, още една игра. Мога да ги заиграя. Мога да изиграя още една игра. Любимата ми арена. О, почвам! 3, 2, 1, старт! Имам само ризница, имам само ризница, имам само ризница, имам само ризница, имам само ризница. Оу, спонър ли е било тук, бе? Кой е било? Имало чест, имало и пръчка вътре. Чест. Имало един храбър чест. Вътре имало пръчка, кой ма би, бе, майка ти. Матерната ти да иба. Матерната ти. Майка ти да иба, хуй мръсен. Извинявайте за обидите. Оф, още едно бебе. Стигайте с откъде се взимат кучета, я искам. Куче, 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 ела тук куче, ела, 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 ела куче, ела, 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 ела. Ти натъсли си. Хакерка, няма да е ясно. Кой си ти пъга, бе? Да, това беше за клипа. Дано да ви е харесало. Аз бях хакер... Аз бях хакер ВГ и всичко най-хубаво. Целия живот. Чакай с... Елате, бати! Чакайте, иска. Така с някакъв замръзен. Е така.